Добро утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Имам гост специален, броени дни преди светлите великденски празници и тя се казва Малина Андонова. Малинка, благодаря ти, че прие поканата ми. И аз благодаря, че гостуваш с твоите красоти. Как да я представя? Тя е декоратор, правиш сватбени украси, правиш великденски украси. Великденските са за вкъщи, а професионално се занимаваш с сватбени украси, да. Което, мили момичета, отново е свързано с красотата, защото ние тук си говорим за красотата отвън и отвътре. И когато сме се погрижили за себе си, когато сме подхранили кожата, косата и така нататък, сме минали през всички процедури, разбира се, се оглеждаме около себе си, искаме да ни е красиво в домът, искаме да имаме, да речем преди Коледа, да си направим една хубава коледна украса. В случая, както е сега, преди Великден, всички искаме да ни бъде красиво в дома, да ни бъде уютно и за това си имаме и специална украса, за което ще те поразпитам след малко. Сега не мога как да ни задам дежурния въпрос. Какво е отношението ти към домашното разкрасяване? Правиш ли си маски вкъщи? Правя си маски вкъщи, даже снощи си направих маската, която вие направихте миналата седмица с Красимир Филипов. Тя ли ти хареса? Краси Аврамов, извинявам се, с Краси Аврамов. Ето, супер! Да, Страхотно, много се радвам. С хума, сложих си от твоите листенца, розови листенца си направих розова вода. Наистина е страхотна маска. Маска с хума. Да, ти имаш страхотна кожа, аз съм ти го казвала неведнъж и обикновено, нали, така гледам моите гости наистина да са с хубави кожи. Тя е много подхранвана от твоите кремове. Не, това не е толкова важно, не съм те поканила, за да говорим за моите кремове, а за да ти покажа една страхотна маска, която избрах точно днес и точно с теб да я покажем. Отново, защото наистина предстоят съвсем малко дни, остават до хубавите великденски празници. И, мили момичета, сега всички знаем, че всяка година много яйца сваряваме, боядисваме. Една част от тях се поначупват още при варенето, друга част бързо ги хапваме. С други думи, бързо ни омръзват яйцата. Доста дами, и не само, предимно младите, спортуващите, избягват да ядат жълтъка. Със сигурност го знаеш това нещо. Затова искам да ви направя едно предложение. Няма да изхвърляте жълтъците, когато ви писне от яйца, защото след няколко дни ще ядете много яйца. Просто си отделете два жълтъка и с тях сега ще ви покажа как да си направите една хубава маска. Ще си я направиш и ти. Обещавам. По време на... Аз ще обеля яйцата. Казахме два жълтъка, съвсем малко глицерин и съвсем малко меч ще добавим. Това е маската и аз ще я направя сега, за да видите колко хубаво ще се получи. А през това време може ли... Разкажи ми някой интересен случай, например, когато си украсявала за някакво събитие, нещо да се е случило по-интересно около твоята работа. Аз сега ме изненада. Примерно, някоя булка претенциозна да си задоволила капризите. Претенциозна булка, винаги има претенциозни булки. Друго мога да ти разкажа. Украсихме погрешен ресторант преди няколко години. Да, така намиращи се един от друг на много близко разстояние ресторанти. Отидахме, облякахме целият ресторант с кълъфи, с панделки, сложихме украси по масти, всичко. И накрая се оказа, че сватбата е другия. Да, и дойде един гост и бащата на булката и казва, ние нямаме украса. И така, казвам, ми имате, ама не знаете. И да казва, не, вие не знаете. Сбъркали сте ресторанта. Да. И как се оправите? Оставаше само по-малко, може би, от час до нали, време, за да сме готови. За този един час трябваше да свалиме цялата украса, да я пренесеме в другия ресторант и да я монтираме в другия ресторант. Но се справихте. Справихме се, слава Богу. Да, също сме украсявали и погрешна църква. Пак така, по същия начин. Пак грешка. Света неделя, украсихме Света София. Оле-ле.
Така, после вече е смешно, но в началото не е смешно. Да, в началото си представям какъв шок е, особено за близките, които очакват спира, да видят. Не разбраха. Много беше важно близките да не разберат. Младоженците да не разберат. Е, те се разбрали после и се смяли. После разбраха, после беше смешно, но за момента не беше смешно. Ще ми кажеш ли сега, още не трябва да те питам много неща за красотата. Ти нещо друго вкъщи, примерно, ето Машчица каза, че си направила. Нещо друго правиш ли си за специално за домашно разкрасяване? Мед, много често си мажа мед на лицето, правя пилинг с мед, обикновено такъв захаросан мед. И с кафе предполагам. Кафе не съм слагала, обикновено само сега мед. Ще ти кажа. Значи, аз да повторя, слагаме двата жълтъка, малко глицерин, една чайна лъжичка и ще сложим и малко мед. Това е всичко необходимо за тази маска с, пак казвам, с тези жълтъци, които наистина ще ви писне да ядете в един момент и ще искате да ги изхвърляте. Не, няма да ги изхвърляте. Ще си направите една хубава маска за лицето. Колкото за меда и за пилинга, аз съм го правила тук в предаването и съм показвала какво правя аз с утайката от кафето. Не е точно с утайката. Правете го с цялото кафе, когато още съдържа кофеина, преди да сме го извадили, защото кофеина е най-важната част, която работи върху кожата. Преди да е сварено. Да, с най-обикновено кафе на смляно. Да, смесвате го с малко мед и става уникална смес. Сега ето е нашата маска. Тя не е идеално гладка и аз, както винаги казвам, понеже обичам да правя маски, обичам да си играя с тези неща и мога да го правя много дълго време. Това нещо аз лично ще го мина през една цетка, за да ми стане идеално гладка консистенцията. И така може да я нанесете. Това е маската, тя е напълно готова, но ако я минем през цетката, ще бъде съвършената маска. Колко време трябва да ни предстои на лицето? За всяка маска, само когато има изключение, аз казвам 15 до 20 минути. И много важно винаги дамите да започват да наблюдават собствената си кожа, защото всяка кожа е различна. Някои кожи се насищат по-бързо от други. Mm-hmm. Тоест, ако на мен ми трябва 20 минути да стои тази маска, при някой друг за 15 ще свърши същата работа, но пак казвам, всичко това ние си го усещаме отвътре. Mm-hmm. Колкото повече правите маски, толкова по-лесно ще разбирате кога е дошъл момента да я сваляте. Освен пилинг, нещо друго да ни разкажеш за домашно разкрасяване. Или да говорим за декорацията. По-скоро мога да поговоря с декорацията. Аз може ли да кажа, понеже знам, може, разбира се, че ти събираш през цялото лято в гората всичко това ли, което си направила за тази декорация, всичко е това събрано без теб? Зайчето е събрано по гората. Аз лято много ходя по планините, събирам всякакви материали. Без зайчето, нали? Без зайчето, да. Това е горски лиши, това е горски мъх. Това е истинска черупка от яйце, това са камъчета, пак черупки от яйца, клонки има тук. И всичко това всичко, ти го събираш? Всичко, да, това съм си ги събирала лято по родопите. Да, държа си ги, правя коледни декорации, много свещници. За Коледа, сега за Великден също. Тоест, мили момичета и момчета, ето ви едно парче дърво, едно пънче. Някакво. От брезичка. Значи това може да го направят тези, които имат къща, двор, които разполагат с нещо подобно. Продават седони вече навсякъде по магазините, където има такива материали за ръчно направени декорации. Вече има готови пънчета, не е нужно. Да. Ето ви сега една идея. Докато стоите с маската, вземете си едни, така, с каквото разполагате, повече неща, импровизирайте и си направете една хубава великденска украса за масата. Това е една салфетка, която може да я направим пак за декорация за маста, за пред всеки гост. Нагъваме, слагаме по средата малко кокошче, вързваме двете крайчета, едно боядисано яйце. А тези се продават навсякъде? Навсякъде ги има, да. Да, абсолютно за всякакви цветове. Всеки може да си ето, това е бяло кокошче, това е жълто. Това е едно зайче с яичце. Това е добра идея за
великденската трапеза. Да, да. Може да се сложи вълчинията пред всеки. Да, ето, да, това е още една хубава идея. И какви сме жълти ние в тон с окрасата днес. То така се случи. Казваме красиви отвън и отвътре. Да, много подходящ цвят за, точно за, за празника. Да, и за, слънчев. Да, и за тези шарени и хубави яйца, които сега ще направим всички. Ще си направите и маска след като ви мръзнат яйцата да ги хапвате. Разбира се, може да си я правите по всяко едно време. Просто знам, че голяма част от предимно младите и спортуващи момичета и момчета не иска да ядат жълтъка, да, когато те се хранят по по-специална диета и трябва да приемат белтъци. И, например, сутрин изяждат 3-4 яйца, някои по-така момчета и повече, по-здрави, и изхвърлят жълтъците. Не ги изхвърлите, дайте ги на майките си, на сестра си, на гаджето, нали, каквито жени има вкъщи, да, да си направят една маска. Да, никога не е излишно. Нещо друго да ни разкажеш за украсите. Какво те вдъхновява, за да направиш едно такова нещо? Ами, какво ме вдъхновява? Обичам, идва ми така, чувствам се спокойна, идва ми отвътре, идва ми настроение. Мога да седя с часове с това да се занимавам. Пускам си музика. И си правиш красоти. Да, да. Обичам, доставя ми страхотно удоволствие, не го усещам като работа. По същия начин и с сватбената украса, дори в деня на сватбата, когато е по-напрегнато, наистина натоварено е, напрегнато е, емоционално е, но накрая, когато видиш вече завършен декора, когато видиш щастливите усмивките на хората, усмивките, да, по лицата на душата, младоженците и... или там на който празнува, да, да, това е удоволствието. И знаеш ли, аз изпитвам истинско удоволствие, защото моето хобби е, ти правиш тези красоти, аз правя тези неща, моите безплатни съвети, които раздавам щедро. Удоволствието, което аз изпитвам, е когато ми се обаждат и ми пишат момичета, дами, по-млади, по-възрастни, всякакви, с благодарности, как са имали проблеми, да речем, с нещо по кожата, и аз съм им помогнала с моите съвети да се справят. Това е наградата, нали? Точно както казахме. Да, да. Тогава удовлетворението е най-голям, като го видиш в очите на хората. Когато прави, с други думи, когато правим нещо, когато се занимаваме с нещо, което не ни удовлетворява само нас, то не ни носи полза само на нас, а носи полза и на околните, и сме полезни с нещо, защото на нас ни достава удоволствие, пък на околните тогава носи полза. Тогава удоволствието е двойно. Да. Със сигурност и успехите се постигат по-лесно, защото така има повече заряд. Искам да ти благодаря за това, че прие да ми гостуваш. Ще пожелаем заедно сега на нашите зрители да намерят това, което да им носи удоволствие, да правите, да превърнете, ако можете, хобито си в професия, ще бъде най-добре, защото тогава ще бъдете най-успешни, да бъдете полезни и на другите, защото това е много красиво, а тук си говорим за красотата отвън и отвътре. Да даваме на другите, да даваме съвети, да даваме, да помагаме каквото можем. Да имате чудесен празник, направете си една хубава украса, направете си една хубава маска. На теб ти благодаря още веднъж. И аз благодаря за поканата. Да. За това, че ми гостува. Бъдете здрави и останете с Healthy Weekend. Маска за лице жълтък. Необходимите продукти са: 2 сварени жълтъка, 1 супена лъжица мед, 1 чайна лъжица глицерин,